cara, tu sente mal com? Полеко и по-бързо. Началава по-добре. Полеко и по-бързо. Да, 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 да. Да не ме силено. Ще ги отпусна, аз мога да искам. Сега почваме... Почваме лицеви опори. Значи, правим така. Една лицева опора, един път подскачваме. Две лицеви опори, два пъти подскачваме. Айде, всички заедно. Айде. Едно. Две лицеви опори. Скачай горе. Три. Четири. Всички долу. Пет. Абе, един път подскачаш, бе.